Изключително важно е да се предприемат много сериозни мерки, много сериозна пропаганда, точната дума може би е, за засилване процеса на имунизацията. Това е единственото, което може да ни спаси и да намали разпространението на инфекцията и най-важното, да намали тежките случаи в отделенията, заболеваемостта да намали и да намали смъртните случаи. Така че аз мисля, новото ръководство на Министерството на здравеопазването трябва много активно да работи, в тази насока и те започнаха да работят. Аз мисля, че това е правилният път. Активизиране във всички направления процеса на имунизацията. Аз лично съм бил винаги привърженик, че вакцинацията трябва да стане задължителна за хората, които са на съответна обществена позиция или хората, които имат много тесни обществени контакти. Това са лекари, учители, полиция, пожарникари, административни работници, търговски работници. Без това няма да бъде възможно да се спре епидемията. Аз мисля, че това, което правят на много, не само в Австрия, да се прави в Франция, това се прави в Гърция, това се прави в Штатите. Ние трябва да вземем пример от тях, че наистина без въвеждането на една такава задължителна имунизация за определен категория хора, ние няма да можем да се справим с епидемията. Аз мисля, че не се нарушават ничии права. Нарушават се правата на тези, които загиват всеки ден по 70, по 80, по 150, по 300 души на ден. На те се нарушават правата. И всеки, освен собственото си здраве, има и обществено здраве. И аз мисля, че всеки трябва да прояви необходимото съзнание и разум да направи това, което е единственото възможното да спреме в момента епидемията и да намалиме нейния вреден ефект. Тоест, по-леко да прекараме с болестта, да няма смъртни случаи, а това е само имунизацията. Не се нарушават ничии права. Не желаеш да се имунизираш, добре, благодаря, но ти няма да бъдеш полицай, няма да бъдеш административен служител, няма да бъдеш лекар да работиш в случая или трябва да си правиш два пъти седмично тестове, за да докажеш, че не си заразен. Както и в целия свят, това е напълно нормална политика. Аз мисля, че това ще бъде необходима мярка да се намали техните възможности да разнасят инфекцията и един такъв локдаун. Лично аз би го подкрепил. Както това е направено всъщност. Вие вижте във Франция. Президента категорично каза, че ще направя живота на неваксерите неприятен, ще го усложня, за да ги принуда да се ваксинират. Сега, ние винаги сме по-умни от другите, винаги решаваме нещо така по-порно да бъде. Напротив, хората много точно ясно го казват. Не желаеш да се вакцинираш, чудесно, ти си поемаш своите рискови, своите отговорности. Вие като лекар, как мислите според вас, новия щам Омикрон свидетелства ли за отслабване на пандемията и превръщането ѝ в нещо подобно на сезонен грип? Или напротив? Не, аз мисля, че не е точно така, не би могло да бъде така, защото първо, фактите и данните, които са в света не са такива, той протича по-леко, няма никакво съмнение, но се разпространява много по-бързо и много повече хора засяга. В резултат на това много болни повече се явяват и здравната система ще бъде изправена пред много сериозни трудности да се справи с тези болни. В никакъв случай това не значи, че епидемията намалява или отслабва. Тук има другия факт, който всички много добре вече трябва да го осъзнаят, че вируса постоянно ще мутира. Той ще продължи да мутира, много вероятно и нови варианти ще се явят и ние трябва да бъдем напълно готови за това предизвикателство. А това, повтарям вече десеткратно, единствено за момента може да постигнем с по-масова имунизация, тъй като, освен че намалява за риска да се разболееме тежко, ваксината и намалява риска да загубим живота си, тя намалява риска от мутацията на вируса. Това трябва много добре да бъде разбрано, а за съжаление виждам, че може би и колегите моите не го разбират. Колкото повече имунизирани имаме, толкова по-малко вируса ще мутира. А това е изключително важно. А според вас трябва ли хора, които отричат съществуването на пандемията, да имат достъп до медийни изяви? Аз лично смятам, че не е редно. Не е редно, защото това е обществено опасно. Медиите, разбира се, всеки има право на мнение, всеки има право на глас, разбира се, това е напълно нормално, но когато това мнение и този глас е абсолютно противоречи на науката, абсолютно противоречи на обществения интерес, аз мисля, че трябва да има ограничения за такъв тип хора.